правителството събира винаги повече пари, отколкото харчи. Същото е и с сектора на или нашите отношения с Европейския съюз, а традиционно негативни салда, годишни салда, реализират сектора на общините и сектора на социалното осигуряване и грижите. Ако обаче погледнем тази картинка, ще видим, че ако през 2007 година минусите на общините и на социалното осигуряване и грижите са сравними, и дори минуса на общините, виждаме синьото, са 2,5 милиарда, докато на социалното осигуряване са били 2,1 милиарда. Ако видим как изглеждат нещата през 2012 година, ще видим, че дефицитите на общините са нараснали малко, с 800 милиона, с по-малко от милиард. Докато дефицитите на социалното осигуряване са нараснали с над 3 милиарда. Ето, това подкрепя това, което казах преди малко, че това е може би най-сериозният проблем в фискалния сектор. Огромните разходи и дефицити на сектора на фискалното осигуряване и грижите. Така, разбира се, тези дефицити се покриват с трансфери от тези, които реализират излишъци, т.е. средствата, които реализира в повече правителството, и средствата, които постъпват от Европейския съюз, те биват насочени като трансфери към сектора на общините и сектора на социалното осигуряване. Какво друго виждаме? Виждаме, че в България фискалната децентрализация не се получи, а можем да говорим за тенденция на фискална централизация, нещо, което колегата Иванов смятам, че ще така в по-широк план ще се засегне. Така, разбира се, тази картинка, която виждаме тук, именно картинката на постоянните трансфери от правителството към общините и към социалното осигуряване, може да я видим и отделно. С червената линия са приходите, собствените приходи на социалното осигуряване, а виждаме разходите дадени с тези барове. И виждаме как, освен това, разходите нарастват от 2007 до 2011, системно нарастват. Ако промислиме за бъдеще, до кога те трябва да нарастват, и ако правителството отговори на исканията на хората в България, въпросът е какво ще стане с сигурността и стабилността на публичните финанси в България. Така, ето виждаме и всички тези четири фискални центъра, обединени общо, нали, както те са обединени в бюджета на държавата, в консолидираната фискална програма. И тук можем да видим как варира бюджетното салдо на държавата. Виждаме и кризата, как се е проявила в България през 2010 година. През 2012 година дефицитът беше малък, под 1%, а тази година се очаква той да надхвърли и тези 1,4%, които са заложени в закона за държавния бюджет. А как се финансират бюджетните дефицити? Виждаме, най-отдолу са бюджетните дефицити, по-отгоре е въпросният фискален резерв, а най-отгоре е външният дълг, т.е. потенциала на фискалния резерв за финансиране на бюджетни дефицити е изчерпан. Виждаме, тенденцията върви надолу. Той се покачва и слиза текущо, но неговия потенциал да финансира бюджетните дефицити е изчерпан, и затова държавата започва системно да задлъжнява, въпреки че ние сме ниско задлъжняла държава все още. И дай Боже това да остане така. Ако погледнем, да кажем, Словения, която имаше проблем в тая насока, и тя беше ниско задлъжняла държава допри няколко години, но много бързо задлъжня, и това е така голяма опасност пред развитието на сектора на публичните финанси в нашата страна. Тук съм извадил държавния дълг. Виждате, че по 2009 година до 2012 е нараснал с 4 милиарда. От 2009 до 2012 е нараснал с 4 милиарда, т.е. по милиард на година. Ако тази тенденция продължи, въпросите докъде ще стигнем, но да се надяваме, че разума в публичните финанси ще наделе, и това няма да стане.